Здравейте хора, аз съм Мирко и ще играем с Алекс Майнкрафт, само че той няма да играе мултиплеер. Аз пускам да си допродължа от този свят с джакузито. Алекс е тук и също играе. Кажи здрасти. Здрасти. Той аз играя на PvP тук. Играя с много хора, ама... Не мога да вляза в намерък света. Да, нещо не ни дава, но нищо. Тук сме на пътя и се чуват някакви коли. Камиони тук. Извинявайте, ако се чуват. Толкова много. Да, сена. А, нет. Айде. Остана, бе. Биха ли са? Не, още не сме тръгнали. Толкова знае ти, аз имам една хубава чеща. Само, че не прах ли. Фак, айде, бе. Запежи, бе. И така хора, коментирайте, харесайте, ако ви е харесал клипът, най-вече къщата. Ако ви е харесало, дайте идеи какви къщи, какви игри да играм, да снимам клип на тях, защото не знам на какви. Напишете коментари какви, защото не се сещам изобщо, не знам какви. Имам бублечка на екрана. И така. Скоро ще слагам водата, но няма да е точно сега. Най-накрая ще бъде, защото аз ще правя и такова нагоре да скачаш от него. Та някакви викат. Нале. Алекс, ти почна ли? Да. Ко си взе? Много малки неща. Ще ме убият. Златната яба, златната братва много бързо се изхъбява. Знам. Просто те я взех за кеф. Ти убил ли си някой? Не. А тебе? Не. О, не, там се бият. Не, не отивам при тях. По-добре отиди на някакво скришно място. Точно там отивам. За да останеш ти последен. Да, после да се... И да останеш срещу някакъв друг, самин, и като го победиш. О, не, виждам някакъв със златна броня. Не, идва към мене. Уби ли са? Не, бягам. Я се обърни. Нищо, не, няма не. Да гледам, Алекс. Уф, той ме следва. Че си взем храничката. Ти какви храни имаш? Там хляб. Едничко хляб. Вече няма. Фарс пейца да викат тея момичета или пица там. Те са били. Къщата много хубаво се оформи. Не знам, не съм правил такива. Чест. Не, правил съм цели градове, но... Просто. Е, да, знам. Е, знаеш, видя. Нямам храна. Къде се кача там? Клипът смисъл да го направя 11 или 10 минути, или 12. Първият му клип не можеше да стане, защото... Беше много дълъг, нищо. И вече разбрахме и по колко време да трябва да го правим. О, имам си храничко. Тук ми дадох, някой ми даде. Хайде, бе, не мога да се кача, бе. Надявам се да ви е харесала как правя къщата. Вие може да я атакувате. Даймонд! Не, диамант намери, бе. Давай един. Можете да я копирате, да видите всички епизоди. 5 минути остана. И да видите къде направите. Мен... Како ми, нали? Копирате мен. И да го копирате. Ще бъди се, защото ми харесва ти къщата.
И аз бих ти купирал. Аз мога да ти я направя. Ама защо е много време? Не. Мога да ти я направя от един ден. Аз не мога да... Не, ти от 4-5 дена там... Да бе, ти знаеш аз кога не съм прав. Кога не се правя? Аз не съм правил клип от кога. И не можа да се кача на тю борче. И качих така съм. Хора. Надявам се да ви харесва, да сте харесали и другите му клипове. Да. Ето той ви го каза. Да стига, ой, пана в водата. Обиха ли такви неща има? Не, бе. Имам един деймант. А, пай, жени! То с един деймант, ко можеш да направиш или не можеш нещо? Само лопата. То за ко ми е лопата? И така оформи се. Хубава, много хубава. Джако Сталекс, виж. Цялото диамантено. Тук сега ще правя едно друго нещо. Ще видите как се прави. Алахатбар! Айде умре. Знаеш ли защо какво означава? Означава... Айде са, в какво беше? О, виж, някой убил някой и после си оставил нещата. И какви... И... Няма да ги... Да имаше даймонд! Нещо. Да, плиз, ма. Дано да ви е харесал как правя джакузито, най-вече къщата. Три пили. Ах, тякото, три пили. Алекс, то нали ще бъде шести епизод? На? На хубави къщи? Да. Не. Кой? Не знам, беше пети. Ще видим и тогава ще го качим. Нищо не виждам. И аз какво? Няма да слушам. Не слушайте, Алекс, слушайте мене. И мен ко ми дрим. О, не, бягам този. Хареса ли ти как го направиш? Чай се скриеш, защото да не му видят. Са наян хубаво. О, аз съм се нахранил, бях този. Чай се скрия тук, да не му видят. Аз се скрия. Що правиш ограда? И ти го правиш, защото е по-хубаво. Още 2 минути остават, брат, и трябва на ринг на зоната да се бим. То се целият фул такос. Какво е дяло? Фул айрон. А? Виж го. Ехе. Фул айрон. Ако мой да го убиеш, кой ти най-силното оръжие? Демант. Не, оръжие, диаманта не е оръжие. А, де знам. Някакъв меч би трябвало да е. Ако имаш... Даймонд меч. Ама аз нямам даймонд меч. Още едно ми трябва за даймонд меч. Пускам водата. Ще бъде много яко. Пускам я. О, не! Не! О, не ма видяте. Фак, я видяха, ма! А, ще ме убият. Айде, умрях. И аз какво? Умрях. Fuck me. Де я писала, живе? Нещо са я доза. Еми. О, аз чупил съм ти болч. Нещо. Нека. Я не дезел. Сложих будата, Алекс. Сега още я слагам. Да, е много трудно да се служи. Това са махам от сот. Аз не слух като хората, ай са. И те става. Аз не знам в кой сервер да вляза. И от двете. Готово. The best. Сега тук да видите как изглежда. Така, хора, надявам се да ви е харесал клипът. Но малко е, нали? Трябваше да стане 11-10. Не, са. Хора, надявам се да ви е харесал клипът. Сега ще го кача в YouTube. Чао за сега. Бяхте с Мирко и Алекс в
играта Майнкрафт и довиждане!